И здравейте, добре дошли в следващия епизод на The Pact! Познавате ли ви това място? Това място? Това преди малко го направих, нека първо да кажа къде сме, макар че вие вече се досещате. Миналите епизод тук говорихме една страховита битка с една майка, една жена, която бе убита от цели 20 човека. И по-скоро бяхме 15. Не съм много сигурен. Така както и да е. Мисля, че е време да направим дългоочакваната ферма. Защото дигането на XP вече е доста по... има енчанти, които са доста така по-ценни и се нуждаем от XP. Та затова тук имам доста обсидиан. Се оставих с армата, за да случая малко падна, да не изгубя много неща. Така, тук имам един стабилен брой работи. Работа там, че само аз и Хезъл вътре в... И когато искам да се върна в Overworld-а, почвам да се задушавам, което е лошо. И трябва да видим този проблем да го оправим, така че да. Аз трябва да направя 1000 блока нататък, гледам тук някой е правил нещо нататък, но това най-вероятно ще бъде премахнато, най-вероятно. Затова е така, от този блок тук, миналият сезон с Doom Calibur, не знам поради каква причина, го направихме да започва отдолу и беше нужно да се от тук, от тази платформа слиза надолу, сега няма да, така просто ще продължаваме напред, ще направим някакви разни неща, като яки вакща и всякакви такива разни работи от това място тук. Това най-вероятно ще бъде премахнато, защото просто така го направих набързо. Да. Правих 1000 блока нататък и ще се видим отново, да видим какво ще правим, защото нещата ще бъдат тегави. Барабам. След няколко дни по-късно, от това, което видяхте преди малко, аз просто реших, че... имаше много... мислих върху това, точно как го направя, дали да е на 200 блока, дали да е на 100 блока, така... далече от острова и установих, че 200 блока прекалено много. 100 блока мисля, че е нормално, като имате предвид, че като осветим и острова, като го торчгриднем, всичко ще бъде тип-топ. Та така, сега Envil ми трябва. Ще го сложа някъде ето тук. Така. Minecart имам, Reossi, Name Tag. Тези перли ги взимаме. По-друго ми трябва. Две такива и тези. Мисля, че нищо друго не ми трябва. Envil-а. Пишем. Какво пишем? Как да го кръстим Envil-а? Така да е name tag-а. Ще се казва Endermender. Не знам. Пенка. Е така. Пенка. Оп. И между другото всички тези перли, които са ми тука, една, може би втора от тях, половината са само от ендермен, които убивах докато правих това нещо. И между другото за пръв път много са чули дали цялото това нещо, което го правя. То реално е нищо. Дали да го снимам, но реших да не го снимам, поради причината, че отдавна не съм играл Minecraft, просто е така да си играя. Без да снимам и релакса беше страхотен. Ау.
Е. Ох, ох, се убива някой път тук. Така. А, трябват ми малко такива слабчета. За сега от цялата работа идва най-трудното. При спомням, когато правих Ender Farm, колко много материали ми трябваха, колко много време изискаше. Сега с този Endermind, който го има в играта, фарма става доста по-бързо и доста по-така релаксиращо. И истия проблем е, че в момента, че не знам как ще го вкарам в... как ще го вкарам в Майнкарта. Но ще се надявам да влезе. Така. Преди беше трудно да го бутна в Майнкарта. Докато такова сега с тези ентитите глупости, не знам, ще видим. Преди това, слагаме тук. О, слагаме тук фенсове. Ето тук слагаме такива. Трапдорове. Защото те, когато са така затворени, ендерманите, знаете, ги мислят за солиден блок и падат на тях. Та. Тук това го правя до тук. И така. Рунд втори, стин срещу ендерманите. Така. Сега. Първият ендерманит умря, падна тук в тази дупка. Затова сега ще процедираме по малко по-различен начин. Ето тук така. Сега. Нека цяло тези неща трябва да седят. Трябва да ги има тук. Ето така. Само където. Това тук ще се както трябва. Ето така, чека. Тук правим канала за това. Ими добре, тук ще имаме малко циганинка. Оп, оп, ето, ето го, ето го. Ааа, фак. Не му служих на им тага. Чайте сега. Чакайте сега. Ето тук. Може би. Ето така. Ще щупа количката. Фак! Хайде. Хайде. Тук ще се умра. Или пак не. Задействам ли бързо? О, не да съм човек! Ох! Айде, влез вътре в това. Влез това. Айде влез това. Аха. Служих ли ти ми на интага? Служих много. Трябва да има на интаг. А не го виждам. Айде бе. Служил съм го, бе. Спомням се, че го служих. Така.
Само че нямам и храна вече. А как ще го вкарам вътре? Добре. Май номер стана. Чайте сега да видим. Май номер стана. Така. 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 И така. Тук слагам тези неща. И това тук трябва да е така. Да. Всичко да е наред. Мисля, че всичко е наред така, нали? И сега тя работа трябва да ги махна от тук. Добре, биваме. Сега трябва да сложим от тук отгоре вода и всичко ще е наред. Бам! Що? А т.е. се спална от тука. По един, по два хита само, няма друг начин. Както виждате. А пък и мисля, че всеки ще се направи по един стон меч и ще прави от сорта на това. Та така. Стана номера. Вече имаме XP фарм. Ендър, мандър, XP фандър. Е така. Та, сега не знам колко време е станал този клип. Но аз се хода да правя нещо друго. За този клип, нали, за... Ще правим нещо друго, ще правим. Е така, време за нещо по-интересно. Вършам се секунди. Ех, че фарма е готов. Най-сетне. Окей, мина се време. Това, тази част, сигурно, я снимам две седмици. След това, което видях си преди малко. Реално съм страшно зает и нямам време да играя много Майнкрафт. Даже никакво време, влизам днеска за сервера, в сервера за първ път от супер много време. И някои неща са се променили, но няма да спойвам тук някои направо стълбиши, които аз почнах с пълз дърво. Защото не мога да седят с стон брик. Не се връзва много. Е влезнал. Толкова ще правим сега тук. И направих и това нещо. Нека му пишем. Алоха. Направих ето това нещо тук. Да можем да се качваме горе. Реално сега трябва да направим тези нищица, това място тук, да го направим от стон работи. Само да сложа тук малко стон брик. Да се изпече. Вау, няма кол никъде. Така. Тук много не ми харесва. До цяло нямам брони. Забелязах, че нямам брони, явно преди време, когато съм играл преди около 2 седмици, може и малко повече. Съм ги потрошил, даже не знам къде са. Буквално влизам с пълен инвентар готов за строене и строя това нещо. И лошо, че не знам кога пак ще мога да влеза. Съжалявам, че последно време няма много клипове от мен, но даже никакви. Но просто така случая около ремонта, даже в момента не съм си настроил микрофона и за стата е малко по-така празна преди, защото има неща, които още трябва да се добавят към нея и се чува едно такова ехо, което у мен не ме кихи. И не съм си настроил микрофона за това ехо, тя работа са махато тук. Така като цяло... Кое е за сел тия работа тук? Така, сега. Тук трябва...
скачка. И много от инструментите ми вече са хванали пътя. Така че е малко шит. Забрал съм да играя Майнкрафт. Реално не е минал кой знае колко много време. Чувството ми влиза, но като цяло мразя да отсъствам от някоя игра толкова дълго време. И като цяло мразя да не качвам клипове. Защото... Това като цяло ми е хобито и... Не е окей. Така. Сега. Оправим. Трябва да напълним тук, да сложим на места. А така, да бъде... Да не е равно. В смисъл, рандом е такива... А така, на рандом ще ги слагам. Имам само две такива, които е малко шит. Но пък те ще са специалните и е така ще ги сложа тук. Лошото съм, че съм ограничен в момента от материали и това не ми харесва. Тук ще сложа по един такъв слаб. Ето така тук. Тук не може да бъде слаб между другото. Но пък под честовете, що да не е слаб. Нали? Някой знае колко голям проблем. Качка. Между другото, много от вас искаха, защото някои от вас се оплакаха, че в принцип, когато строя го правя на таймлапс, искаха да видят как строя. Да го правя ето това нещо, което правя в момента и правя го. Не знам дали ще хареса и дали ще се получи, но пък се надявам да ви допадне. На мен много не ми допада, защото в принцип, когато строя, се съсредоточавам и... А когато се съсредоточа, не мога да говоря. Или ми е малко трудно да говоря и... И да мълча по време на клип е малко шит. Но пък... Вие го искате и го правя. Сега дали ще ви хареса или пък не. Това вие ще кажете долу в коментарите под този клип. Дали да го правя това по-често или не. Та така. Общо взето. Това наслагване на блокчета толкова продължително време. Нямаше да го виждате. Вие щяхте да го виждате да бъде за няколко минутки. Ако беше на таймлапс. То това ме дразни, смисъл слагането на блокчета в... По-скоро трябва да се израза бавното слагане на блокчета, защото наистина... Опа, свърши материала. Шет. Еми, отивам за материал. Оле, аз съм яко загазил. Но пък тук ще вземем малко... Само рози ли имат тия хора? Фак. Ай, такова. Не. Искам някакво цветно нещо да има, например. Фак. Е така, айде. Ай, е така ще. Надявам се да не се следвали някакъв строк арт и цветята. Но пък като цяло съм доста беден. И глупав. Аха, виждайте. Та нямам храна. Гол и бос съм. Леко съм болен аз. Мисля,
сърцата са ми. И... И няма сакси. Бях направил няколко стак сакси някъде. Само че някой ги е взел. И затова съм принуден да си импровизирам. Да. Така. Това, което ще направим сега тук. Е нещо, дето не съм сигурен дали ще стане. Реално. Трябва ми един крафтинг тук. Това нещо. И няколко пръчици, които съм сигурен, че имам, но реално пак правя. Защото, нали, богат съм и мога се го позволя капа. Така. Тук. Слагаме. Добава работа. О, фак. Не знам дали ще стане. А, реално отдолу е отворено място. И много не ме кефи. Не, боже. Добре. Чай, че тотално съм забрал как работи редстоун в Майнкрафт. Нали? Фак бе. Двете ли са задействани? Не. Само едното. Добре. Така. Всякъде трябва да бъде другото. Нямам кръвна, ще умра от глад. От глад ще умра. Животни няма. Така. Тук така, така. Ето тук трябва да бъде следващото. Което ще бъде дълбното така. Малко надолу. Форма тука, не знам. Много запушвам със сигурност. О, торч. Така. Сега, следва тук. Тук ако хванем... Насам. Къде да бъде? А тук да има място да се разминава. Тук ли да е? Реално да. Тук ще е. И ще ползваме тези работи за... За столбчета. Е така. Макар че мога да го направя по-добре. Но пък нямам нужните материали. И да, няма да е лошо да не са толкова на гъсто. Така не знам дали сте. Ще разберем по-късно. Сега, тези работи ги махам от тук, защото те бяха времянки. Не знам горе-долу къде ще се намерят дупките. И почвам да дълбая. Така... Къде ми е лопатката? Сега време е записане.
И няма храна. И ще умра от глад. Грам храна нямам. Добре. Сега остава да направим... Е така. Толкова ще стигнат. Не, не, не. Оп. Оп. И оп. Между другото съм в момента съм страшно заспал. 12 и половина през нощта. И аз не исках яко башках между другото. Тът, още зато това е от днешният епизод. Тук направихме разни работи. Ще сложа извън кадър. Ще ви покажа може би по-късно. Някой следващ епизод, може би следващия, ще ви покажа какво, как изглежда като финал това цялото място и реално трябва само да наслагам честовете. Нали? И всичко да е тип-топ. Като цялото това ще ни е чест рума. И така да беше предвидено да бъде чест рум, те реших да си го довърша и да довърша целият замък до там, до където съм го планирал да бъде. И след това ще се захващаме с нещо друго. Тъй като цяло това беше от мен за този епизод, надявам се да ви е харесал, коментирайте, оценявайте, аз бях Стенове БГ и до скоро!